Едновременно мои гости са двама главни редактори. Първо Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник. Добър вечер. Ти е добър вечер. Главен редактор. Главният редактор. Еми, така е. А на пряката линия е главният редактор на Бърт, БГ Атанас Чубанов. Добър вечер, господин Чубанов. Не сте в Париж, пътувате из Европа. Не разкривай. Не сте в офиса ти, да. Добър вечер. Да. Разбира се, ще говорим за тези снимки едновременно, които бяха по някакъв начин избелени от прокуратурата и от някои медии, ще видим след малко. Но първо коментар за това препятствие, което така или иначе успешно премина правителството на Денков Габриел. Това замазване положението, отстъпки, компромис, преплитат се страшно много проблеми. Значи хората подлъгани да защитим българското и не знам си какви такива лозунги патриотарски. Нали? В България 3/4 от доматите са вносни. Некои да сте чули да иска забрана на вноса на домати от Турция и Гърция. Само да кажа на Чубанов, че той е също в ефир и винаги може да се включи или да допълни каквото желая. Значи няма такова и доматите, защото там няма далавера, няма такива субсидии и така и с други неща храни. Ние внасяме за 3 милиарда и половина евро храни България годишно. Обаче, ако кажа, тук се набърква страшно политика, понеже у нас има хора, които искат Русия да победи, Украина да си мине към Русия, ако им кажеш утре дайте да внасяме пшеница от Русия, ще кажа, дайте тук руската пшеница, нали, хубава, не знам каква. Но тук, понеже Украина, дай, нали, Украина храни половината свят, това е житницата на Европа. Както и да е, това е друга тема. Ние сме се събрали тук за друго. Това ли е коментар? Господин Чубанов, вие. Моя коментар? Да. Моят коментар е също, че това е предизвикано от една шепа алчни получатели на субсидии. Ние даже последните дни направихме едно така доста подробно доста подробен списък с първите 20-25 големи фирми и свързани фирми на около там 10 семейства са получили над 1 милиард субсидии за периода 2008 до момент до 2022 година, тъй като нямаме последните данни за 2023 и очевидно те искат това да продължи. Много елементарно се засича, че получават огромни суми годишно на работник на ед субсидия, примерно от порядъка на 80 000, 100 000 някои фирми лева годишна субсидия за ед работника ми. Това плаща заплата и остават и за майбаси явно. И всъщност големия въпрос е, както и каза и Бакалов, че така е направена схемата, така е направена методиката за изплащане на евросубсидиите, че да може да има майбаси и латифундисти, както би ги нарекла. Да, бих попитал тези трактори, ако са купувани също с европейска субсидия, тяхното място е на полето да урат, а не да протестират на жълтите павета и да ги амортизират с джуркане до напред-назад до София, така че не, това е повод между другото да им ги отнемат. Нормално е да селскостопански някакви да върнат парите, да изкарват машини и да дигат врява. Нали? Въпросът е, че тук си политизира и се опитаха да направят събаряне на правителство. Президентството, вице-президентката иска оставка на премиера, ИТН иска оставка на правителството, било, Корнелия не знам Нинова. Какво. Корнелия Нинова иска. Нали, Корнелия всички иска сега те отново ембарго. Айде да съборим правителство и какво ще дойде? Те ли ще дойдат? Възраждане и това. Или искат просто да има служебен кабинет. Това е цялата работа. Господин Чубанов. Политизирано. Да се върнем на чекмеджето и... Точно така. Да сега почваме да разискваме въпроса, защото е важен. Значи, понеже много говорят как изпирали Борисов. ПДБ изпират Борисов. Айде да покажем кой го изпира. Най-напред да кажем нещо за прокуратурата и за медиите. Прокуратурата обяви
не директно, но каза, че тия снимки са манипулирани, не били много такива накива. Нали, трябвало оригиналите, не можело да се прецени. Ето ви едно заглавие от 24, да видите какво е манипулация и лъжа. Заглавието се чете. Значи, след петълна експертиза, снимките на парите и златото чекмеджето на Борисов са фалшивичета така, за Spotify. Това е, кой пере най-добре 24 часа. Значи, българските прокурори са събрали 5 експертни мнения, които това е дадено на един депутат, евродепутат в Европарламента, който на някакво заседание, което няма нищо общо с тази тема, се изцепва как клеветели техния Борисов в България, как го кепазели с някакви фалшиви снимки. А това второто 24... заглавие на Frankfurter Allgemeine Zeitung, то за какво е? Второто заглавие, това е Frankfurter Allgemeine. В цяла Европа големите вестници пуснаха по една така снимка. Това е заглавие от интервюто на Борисов, в което логично един немски журналист му задава логични въпроси. Защо аджеба сте снимали гол, докато спиш в резиденцията си? Ти си премиер от натовска държава. Как е възможно, нали? Ето ви първата снимка. Тя е леко увеличена тук. Иначе е вертикална. Сега правим една оговорка. Да се пускат снимки на спящ човек и на спалнята на един човек с лични вещи не е... не е морално, не е етично. Обаче, тук става дума за улики, за много тежко престъпление и за прикриване на престъпление. И затова трябва да се покажат тия снимки. Някои ги публикуваха с чекмеджето и пистолета и злато и пачки, ги публикуваха и в европейски вестници. Нали? Ние тук сега ще покажем 20 снимки, някои са с увеличение. Ето го как спи. Той каза, не отрича, че това е истинска снимка, каза спин към щастливо, като показах първата снимка. Ето ги, различни. Това означава, ако обърнат внимание хората, това са различни дни. Не е на един и същ ден. Значи, тук има някаква повторяемост, някаква дама влиза редовно там при него. Вероятно имат някакви отношения. И след това му прави снимка, като заспи щастливо, както той каза, спин към щастливо. И нататък. Обърнете внимание, тук цвета на мукета. Снимките са правени в продължение на 4 години. Това, което проверихме по метаданните на файловете, Чубанов ще каже. Да. Така, тук вижте цвета на мукета. Не само чершафите с различен цвят, в различни дни са правени снимки с чекмедже. Давайте следващата снимка. Ето, тук вече отворено чекмеджето, мукета е тъмен и долу, много е важно, искам да обърна внимание, че е важен детал, долу до нощното шкафче, вляво има нещо черно. Това е бутилка уиски Chivas Regal Royal Salute 21, която се продава в плюшена турбичка с пискюл. Има е на всички снимки в продължение на 4 години. Ето е тук, да се види за сравнение какво е това. На всички снимки в продължение на 4 години присъства по една такава бутилка долу. После ще поясня защо, да видим нататък снимките. Давайте следващата. Така, ето пак се вижда бутилка долу. Тук още не е отворено чекмеджето, тъмен е мукета. Така. Ето го отворено чекмеджето. Сега ще има увеличение следващата снимка. Тук е... Сега не мога да се сетя дали не объркахме реда на снимките. 2 килчета по 250 грама, а пачките, ако са две, както така се предполага, горната не е пачка, може би е отворена. 2 килчета по 250 грама, това са по 27 000 лева всяко струва. И да се вижда марката на едното, Unicorp, белгийска, има сериен номер като банкнота. Вижте сериен номер, колко ясно се вижда на банкнотата. Чубанов провери някой от тях и се разбра къде са печатани. Дайте нататък. Ето, вижте тук снимка, когато мукета вече е друг цвят. Това е друга година. И чекмеджето е пълно този път, пак отдолу се вижда уискито, чекмеджето този път е пълно догоре, това са над 2 милиона евро в пачки по 500.
Нека сега направим една кратка отклонение, понеже много от защитниците на Борисов разказаха как тия банкноти били спрени от обръщение, изтеглени, нямало ги. Да влезе някой в Google, да види справка на Централната банка европейска към 180 милиарда евро в банкноти по 500 има в обръщение в момента. Те са спрени 2019 да се печатат. Значи първите снимки от Борисов чекмеджето са от 2017. 2019 са спрени, се печатат, но не са извадени от обръщение. Банките полека-лека ги изтеглят, защото ги наричат, това са мръсни пари, т.е. пари, с които се използват за пране. Едно куфърче с 1 милион евро тежи 2 кг и 200 грама. Едно куфърче с 1 милион долара по 100 тежи 10 кг. Това, дет го гледате по филмите, дет някой носи няколко милиона в куфърче долари, невъзможно е, тежи много. Но с банкноти по 500 евро и затова в момента ги изкупуват в тия криминалния свят и пране на пари. Ако 1 милион евро искаш си купиш по 500, даваш 1 милион и 50 хиляди, примерно. По-високо, отколкото реално е стойността на банкнотите. Та толкова за тия банкноти и ги наричат Бен Ладенки, защото с тях се такива разплащания стават. Има намерени, глътнати от хора с, нали, сложно, дълго за разправяне. Давайте нататък снимките. Това е общ план от преди малко снимката. Давайте нататък. Ето го тук, пак се вижда отдолу бутилката и чекмеджето с... На някои снимки няма фокус. Снимани са бързо. Метаданните показват, че има разлика от секунди между едната и другата снимка. Защото някой штрака, бърза да штракне. Ето друг ден, чершаф е друг, се вижда, друг ден е направена тази снимка, чекмеджето има други пачки, тия тук са 5-6, ето тук, това е пак по-различен ден, тук е тъпкано догоре и вече се виждат не само златни килчета, тук има златни монети по една унция, те са стандартни с тази големина. Давайте нататък. Дори пръстите се виждат как е отворил чекмеджето. Това е отново бутилката да се види. Дясно е рекламна. В ляво добре, е така. Това са снимките. Така, какво искам да кажа? Прокуратурата цитира някакви данни за манипулации и така нататък. Ние открихме с Чубанов, той ще обясни по-подробно, че в метаданните някой се опитал да заличи кога точно е направена сега, снимка? Колега Чубанов, да обясните какво означава метаданни и защо прокуратурата, тя всъщност какво каза, че са манипулирани снимките, но не са фалшиви или че вече... Сега ще обясня. Прокуратурата казва няколко неща, но първо да кажа какво са метаданните. Мета значи описание, т.е. На тези данни. Кога е направена снимката, с какъв фотоапарат, с какъв ъгъл или как се казва там бленда, евентуално ако има геолокация, нали се записва, това всичко се записва в самия файл с снимката и когато се отвори с една специализирана програма, може да се видят тези метаданни, нали, данните, това, което виждате на снимката, а метаданните е това, текстът, с който е описан апарат, мястото и така нататък. Които се виждат, когато ги отворите с едно приложение. И там има възможност, тъй като всичко, което е цифров, в цифров вид, може да се промени. Може да се промени, примерно, датата, без да се засегне съдържанието на снимката. Просто човека, който отвори тази снимка със същия софтуер, ще види друга дата. И точно това е направено с една или две от снимките. Само че тези снимки се оказва, че са правени с iPhone, даже 3. 6. 6 и 6S с две различни устройства, които към този момент са доста устаряли във всеки случай за прекрасна дама, която има достъп до леглото на Борисов, би трябвало да е с по-нов iPhone към този момент, 10 минимум. Нали.
Тоест, това навежда на мисълта, че това устройство е носено, за да се направят снимките и да не бъде включено в интернет, за да, нали, да бъде анонимно, да не може да бъде проследено. Освен това, в Apple устройствата записването на метаданните става на няколко места. Не в главата на файла само, ами и в опашката. И в средата може да се открият нали, такива отпечатъци от датата и това, че е направено с iPhone, еди коя си версия, включително с сериен номер. Така че този, който е манипулирал една или две снимки, променил е датата, го е направил на едно място, там където е достигнал с софтуера, най-вероятно отворил снимката на Windows или на някаква програма, която не вижда къде записва данни Apple. И, а пък другите дати си стоят както са си. Нали? Тоест, ние установихме, че в тези файлове, в които са манипулирани, само е сменена датата, а пък истинската дата е има също, но на друго място в файла. И това прокуратурата го вади, казва, това е манипулирано, следователно не може да му се има вяра. Само, че какво е манипулирано в самата снимка, в съдържанието на снимката. И там направихме други анализи, които са с специализирани софтуери, нали, правят се различни изследвания за шум в снимката, за това дали обектите в нея дали има намеса с фотошоп. Да, има такива специализирани приложения, които позволяват да се анализира една снимка и да се открие в нея дали има монтаж, дали има привнесени обекти, които са нали, залепени с фотошоп от друга снимка. Няма такива неща в тези снимки. Това, което виждаме, нали, кюлчета, всичко си е там, не са нарисувани допълнително или копирани от друго място. Това нещо прокуратурата изобщо не го коментира, експертизите не сме ги видяли, не знаем кой е експерта, експерт ли е, но самото заключение, че имало манипулация, нали, и това е достатъчно на датата, и това е достатъчно, за да се отвърли. Нека напомним нещо. Нека е много смешно. Когато излезе запис с Мишо Бирата преди години, пак започнаха. Тук има манипулация, тук нещо, монтаж. Той се оказа съвсем автентичен запис, направен от службите. Има хора, един дори напусна ДАНС и си призна, че той е участвал в това подслушване. Какво? Значи същата работа се случва и в момента. Перът Борисов, прокурорите. Перът го и то по много, много нагло такова, нали, взимат не за идиоти. Това е прикриване на тежко престъпление. Значи, на една от снимките там навътре се вижда кюлче от 1 кг. Отпред още 3 по 250. Значи, няколко пачки или кюлчета издънват пред сметната палата декларацията на Борисов със страшна сила, нали? Да не говорим какъв е произхода на тия пари и какво правят там. Обаче те казват, това е аранжирано. Не, ба, аз можех в касата, вика да... ако има в касата, ние не знаем, може да е пълна догоре. Те не са изследвали кой го е аранжирал, те не са установили кой е влизал. Така, вирате? Да кажат... Като казват, че е аранжиран, коя е тази Мата Хари, която Борисов казва, една Мата Хари тук ме използва, нали, и го е направила. И това става през главата внесла, на НСО. Тя е внесла с чантата пачки, злато, а пред Франкфурт Реал Гемайн казва, че дори пистолет внесла, макар че това е личния му любим пистолет Glock 17C, който той се хвали там, че не се разделял с него. Така. И ги изнася и така 4 години. И това, да, и това 4 години, видяхте колко различни чекмеджета има, за 4 години ще внесе и ще изнесе злато. И това е някакъв абсурд. Ами ако е така, къде е тази, бе? Защо не я казват? Борисов ли не се сеща коя е? Може да не помни, казва, че много жени идвали, нали? Но горе-долу се сеща кой и защо не я намерят? Какво означава това? Че Борисов е държан с тази история ли? Той не е държан, ами е събирал някои доказателства за него и сега да се върна на тази бутилка. Завършваме. Да, завършваме. Тази бутилка уиски според информатор, да кажем, мой, близък до Бошков, твърди, че това е традиционен подарък на Бошков, точно тази марка уиски, заедно с пура при някакви поводи. Сега аз мога да почна да предполагам, че някой е носил там в резиденцията бутилка и пачки и дали, да не продължаваме нататък. Какво означава всичко това? С едно изречение. Господин Чобанов, господин Бакалов.
Значи с едно изречение означава, че сагата не е приключила, защото не сме видяли още снимка, на която Борисов спи гол и чекмеджето е отворено. Това, този сребърен куршум някой го държи. Вероятно ще бъде пуснат в определен момент. Не, ще кажа с две думи. Значи 3 iPhone, 6, 6S и 10 или Хикс, не знам как. Метаданните показват, че 3 снимки, трета серия снимки имаше или втора, след 2 години, която пратиха на предаването на Евродиков. И ние тях ги разгледахме двете думи. Също. Така. Тия айфони се пазят някъде. И там има снимките. Да, сребърния куршум, както има каза. Има и свидетели, които един ден ще излязат, просто ще се промени конюнктура. Много благодаря. Атанас Чобанов, главният редактор на BIRD.BG и Иван Бакалов, главният редактор на Електронен вестник.